Guys, point of view. И как почти раз, что вас там был всегда видно стоп. I'm sorry. Без искренности. Вторая звали один печага. Кот сказал ура. Вторая ушли на печал кочка и ест. Баски! Кстати, не ехал. О, новый. Ну, бегай, не знаю, КС. Что тут? Кто? Место. Чех. Петр Чех, если я. Бутон назад. Ах. Ну, за что? А, новый. Чех. Собаки для нахуй. Дарема.
нас умал. Осем са прае, благодаря ти рекламо, че ми упрегат. Сега ги смажаш. Сега смажа. Ей, майко, бате. Какъв гол ще ще да е това, ма. С флинт. Ама, така малко, ръка ми влезна в земята. С какъв флинт ще ще взема гол? Нещо ли трябва да се бъгна и краката ми влизат. О май гад, бе. Нищо. Винаги има. Едно. Докс. Теж. Остане. Тръсана. Едно. Ох. Око. Това око. А, това око. Това око. Оу. Иллюзия. Иллюзион. Come on, иллюзион. Хайде сега. Иско е наред. Да ни покажа какво може. Той може ли той? Защо? Нещо може ли? Не. О, може. О. И нещо можеш. Давай, ред. И нещо сега. И нещо, и нещо, и нещо. Опа. Спана и тук. Спана, стана. Ай сега, бата. Тръгва се. Аз не имам. Да, не. Майко! Ох, падна. Чех, Петър Чех. Опа, Петър Чех. Купай. Тук е малко във въздуха, тук в буфки. О! Не бяха аз! И ние сте какво правим да скараме? Ебе, сори, не сте, не ме плати там. Сва, тук не сте. Бирам да влезме. Ракети! Айде за не сте. Ай, гвай, ракети, железа, ракети. Аз ракети, ебе. О, сега белката. Не има. Белката не има. Няма прав линт. Направо ще един. Ооо! Какъв гол на Неймар Джуниор! Флинт! Мато Флинт Узари, какво правим? Флинт Узари! Ахуа! Този Флинт, този Флинт. 5-7 метра Флинт. Жиц! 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 Па! Какъв гол, този гол ми хареса. Ох, това хубаво. О, не бъдам, не мисля, че искам да има. О, към останам това, бе. Това е много гораниха. Аз го хубаво. Не, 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 не! Не, няма да ми взема топката, нещо с никога. Аз я купих от... Петър. Не. Не, я вкараш ти, бе. Опа! Еми, това пеналти. Аз къде. Как съм го спомнал в наказателното, че да има пеналти, бе? Може да върди го. Антон Стасни! Нещо съм гледно. Майко. Това е моята. О! Ще ме бият. Ще ме бият. Пукба, взимай толката. Пукба. Пукба, ти нищо не можеш. Гле как се центъра, бе. Може. Не мога само в какво си мисли толкова. Мерси, Лански! Какво ми стана? Стана на дримката. Брутон ще играм.
Вот комса Бонапарта. Вот. Будем сама не. Что ты фендишь, а? Дефенди, дефенди. Тирсюне. Вау. Просто. Спасибо, рейтинг мой 1 миллион. Брс. Кили. Батчих. Ай, батчих, ты пенал тебе. Эй, ган, пенал. Да. Ай, давай, супер гашительная война. Ай, давай. Ладно, ты скажешь с ним. О. Ну, блин, как мы, блин. One way. А скопом на ней могу. Я сейчас поставлю, что-то.